Той въплъщава образа на бунтаря за поколението, което през 80-те връхлетява в живота и в киното. Той изигра Иван във филма «Вчера» и веднага се превърна в българска киноикона. Христо Шопов. Дебютът му всъщност е «Вдишай, човече». Помним го още като Маргарит от «Маргарит и Маргарита» на Николай Волев и «Любовното лято на един льохман» на Людмил Тодоров. През 90-те изиграва роли в «Трафик» и «Кръговрат», а в «Индиански игри» играе себе си. Красив и динамичен като актьор, на него просто му е писано да играе непокорни, буйни, със силен характер герой. Филмографията на талантливия актьор, син на уникалния Наум Шопов, включва над 40 филма, повечето от които актьорът е снимал извън България. В номинирания за 3 награди Оскар филм на Мел Гибсън «Страстите Христови» изиграва ролята на Пилат Понтийски. Може да бъде видян още в «Сива зона», «Град на страха», «Фаворитът», в сериали като «Сако и Ванцети», «Спартак», «Барбароса». След 2010 година отново работи в български продукции и се снима в «Лов на дребни хищници» и «Лъвнет». За ролята, която изиграва на хирурга Филип Богатев, получава и награда на кинофестивала в Югоизточна Европа в Париж. В «Четвърта власт» Христо Шопов е шефът на службите, който сам определя като нестандартно ченге и гадно копеле. Образът разбива клишето, като се започне с това, че неочаквано вместо от Москва, героят всъщност идва от Париж. Баща му е бил царски офицер, а той самият във Френския легион. Работи в службите с идеята да промени системата отвътре. Но разбира, че никой не е по-силен от системата. Докъде ще стигне? До политиката или политиците? Ще се превърне ли в жертва на собствената си амбиция или системата ще го превърне в герой? Предстои да разберем в политическия трилър «Четвърта власт». Когато това излезе, твоите ще те разкъсат. Професор, доктор на науките. Да, Атанас Атанасов е и това. За няколко поколения студенти той е любимият преподавател в надвис, но най-вече актьор. Вече над 30 години впечатлява и радва публиката с майсторските си изпълнения в театъра и киното. Започва в драматичен театър Сливен, където веднага скача в дълбокото. Изиграва роли в пиеси на класически български и чужди автори, като Вазов, Йовков, Достоевски, Шекспир. 5 години след това вече е в София и е част от трупата на военния театър. Изиграва Поцов в «Очакване на Годо» и Шутът в «Както ви харесва», постановки на Леон Даниел, Хенрих в Хенрих IV. С сцената на Народния театър са свързани превъплъщенията му като Христофоров от «В полите на Витоша», Урсино от «12-та нощ», Няго от «Албена». Атанас Атанасов е богат актьор, изключителен професионалист, канен да играе непрекъснато. Виждали сме го и в Малък градски театър зад канала, Фарт, в Младежкия театър като Джон Силвър от «Островът на съкровищата», като Найден от «Майстори» в «Сълза и смях», като Джордж от «До година по същото време», Виктор от «Есенна соната», Хората от Ос на сцената на театър 199. За ролята си в нея получава и една от последните си награди – Аскер 2012 за поддържаща мъжка роля. Дългият му опит в театъра, способността да вижда нещата и отстрани му помагат да влезе и в ролята на режисьор. Снимал се е в българските филми «Подгряване на вчерашния обед», «Емигранти», в сериала «Дом за нашите деца» и други. Андрей Кръстанов е изключително важна роля за мен, казва актьорът за героя си, политически наблюдател в «Четвърта власт», чиято любима реплика е «Лъжата в журналистиката означава край». Той ми даде и продължава да ми дава възможност да преосмисля собственото си битие, персоналното си минало, динамичното си настояще и пътищата, които бих могъл да избирам в близкото бъдеще. Кръстът, който нося и кръстопътищата, през които го пренасям. Това не се случва често в творческата съдба на актьора. Кой те направи вестника? Аз си го направих този вестник. Не помниш ли през какво минавахме, как ни притискахме? И стигахме до тази истина. Четвърта власт. От 29 септември, неделя, 20:45 по БНТ 1.